Уважаеми професор Каганов, уважаеми академик Белоев, уважаеми колеги и гости, всяка година на 20 март над 270 милиона франкофони по света отбелязват Международния ден на езика, който споделят, езика на великите френски поети, писатели, философи, езика на иновациите. За да ни поздравят за празника, сме поканили Сдружение Полифония, град Русе. Специално искаме да изразим благодарността си към координаторите на Сдружението, госпожа Таня Илиева и Павел Илиев. Изпълнението на класическа музика ще представи младата цигуларка Андрея Петкова от Национално училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, която ще изпълни фантазия номер 5 за соло цигулка от Георг Филип Делеман.
Уважаеми колеги, за 8-та поредна година Русенския университет отбелязва Международния ден на франкофонията, 20 март, като един от повечето от 1000 университети, членове на Университетската агенция по франкофонията. Активното участие на Русенския университет в тази престижна световна организация датира от 2017 година, когато заявката ни за членство е одобрена поради приноса на университета към изучаването на френски език, култура и традициите на град Русе, като един от най-старите франкофонски центрове в България. От тогава до днес, всяка година Русенския университет отбелязва Международния ден на франкофонията с значими инициативи и празнични събития. На този ден в университета се дават среща почитатели на френски език, култура, със своите творчески изяви в литературата и изкуството. На този ден ние се присъединяваме към празника на повече от 20 френски студенти, които през последните години избират нашия университет за своята еразъм мобилност. С гордост можем да заявим, че Русенския университет е инициатор и домакин на първата конференция на франкофонските университети в България, които са само 9. А тази година ще инициираме ново подобно събитие по повод 30-та годишнина на Централна и Източна Европа на Университетската агенция по франкофония с седалище в Букурещ. С огромно удоволствие и радост поздравявам всички участници и призьори в конкурсите, които бяха обявени от Русенския университет по случай Международния ден на франкофонията и на всички гости на нашия празник. Желая приятни и вълнуващи мигове, изпълнени от нашата програма. Честит празник! Благодарим на професор Кангалов. Бяха получени приветствия и от Университетската агенция на франкофонията, от Петър Топарев, отговорник за Генерална дирекция на Агенцията за Централна и Източна Европа, София, и от Мохамед Кетата, регионален директор на Университетската агенция на франкофонията за Централна и Източна Европа, Букурещ. Позволете ми част от приветствието, да ви запозная с част от приветствието. Уважаеми господин ректор на Русенския университет Ангел Кънчев, професор Кангалов, уважаеми колеги и преподаватели, скъпи студенти, за мен е голямо удоволствие да приветствам всички вас с Международния ден на франкофонията 20 март. Уважаеми професор Кангалов, убеден съм, че партньорството между Русенския университет и Университетската агенция на франкофонията ще продължи и заедно ще намираме нови форми, чрез които да допринасяме за реализацията на стратегията за развитие на институцията, която ръководите. Известно ни е, че международното сътрудничество е от голямо значение за вашия университет. Само в региона на Централна и Източна Европа има над 140 университета, членове на нашата мрежа, в която протича интензивен обмен на идеи, добри практики и научна продукция. Тази мрежа е отворена за инициативите на всеки от своите членове. Конкурсите, които всяка година се организират по случай празника на франкофонията и френският език сред студентите в Русе, в филиала в Силистра, както и сред гимназистите от региона, свидетелстват за визията на Русенския университет за отвореност и приобщаване. Такива са и ценностите на франкофонията. За нас е важно да подкрепяме езиковото многообразие, качеството на висшето образование и насочеността му към успешна професионална реализация на младите хора. С пожелание за хубав празник на франкофонията и с съжаление, че множеството ми ангажименти не позволяват да го споделя с вас. Мохамед Кетата, регионален директор, Университетска агенция на франкофонията, Централна и Източна Европа.
Следва награждаване на най-добрите автори на произведения на тема "Да би младо знаело, да би старо можело". Ще помоля професор Пенгалов да връчи сертификатите на наградените участници. Започваме с традиционната ни категория есе на френски език. Компетентното жури оцени съответно на първо, на второ и на трето място една поощрителна награда. Следните участници, които ще чуете след малко. Тук искам специално да благодаря на госпожа Румяна Миланова, един от членовете на компетентното жури и координатор на университета за Университетската агенция на франкофония. Тя е днес сред нас. Да я аплодираме. Първо място. Доминик Валентина Сузан Жове, чуждестранен студент на Русенския университет. На второ място е Даниел Петров от град Попово, който за съжаление не може да присъства, и Лиляна Кънева от град София. Николай Наков, също от град Благоевград. За съжаление те не могат да присъстват, но ще бъдат отличени и тяхните награди ще бъдат изпратени. На второ място Саделах Талеб, чуждестранен студент в Русенския университет. Бих искала да поканя Саделах Талеб да прочете авторска поезия на френски език, част от издадена от него стихосбирка. Merci beaucoup. Je suis Sadellah Taleb, je suis un étudiant marocain ici et je suis très content d'avoir ici et je veux remercier toute la communauté ici, tous les étudiants, Erasmus, les étudiants français, tout. Et dans cet événement, je veux dire que merci à toutes et à tous. Et je viens de lire un de mes poèmes qui parle sur la jeunesse et sur la vie. Merci beaucoup. Je viens de lire. Nous avons pris des fardeaux de souvenirs sans courber les chiens. Nous avons aimé et s'aimé dans les silhouettes de l'amour. Nous, la jeunesse, la fleur tendonnier, sous un soleil voguant au champ de plaisir. Grâce à toi, les couleurs de la nature s'harmonisent et les terres de nos patries se fertilisent. C'est toi, jeunesse, qui attise nos enthousiasmes. C'est toi, jeunesse, qui réveille cet espoir échappé. C'est toi, le souvenir qui s'éternise. Au ciel des horizons insondables, ton drapeau est le repos inoubliable des oiseaux migrateurs. C'est toi, jeunesse, qui émane cette folie de s'embrasser comme au dernier jour. Merci beaucoup. Благодарим на Саделах Талеб. И трето място се отрежда на Сава Калина Ангелов Жунич от Корсика, Александър Шабалин от град Благоевград. За съжаление, те не могат да присъстват днес. Има една поощрителна награда на Гергана Русанова, не знам дали е тук, от град Русе. Ще бъдат изпратени. Благодарим на професор Ценгалов. Към нашия празник се присъединяват и 20 френски студенти от лице Париж, които се обучават в нашия университет през този семестър по програма Еразъм+. Музикалният поздрав ще бъде изпълнение на националния химн на Франция Марсилезата. Entre
благодарим на френските студенти. Следва награждаване на най-добрите автори на произведения на тема "Да би младо знаело, да би старо можело" в категориите презентация на френски език, стихотворение на френски език и превод на стихове от френски на български език. В категория презентация на френски език първо място Моника Кабаиванова от Английска езикова гимназия Гео Милев, град Русе. Ще помоля академик Белоев да връчи наградите на участниците от тази категория. Имаме и още едно първо място. Елица Куцарова от Английска езикова гимназия Гео Милев, Русе. Поздравления! Всички участници ще бъдат наградени с книги на френски език, специално изпратени от фундацията. Второ място Пламена Стоядинова, студент в Русенския университет. Предполагам, че няма. И още едно първо място пак за студент Вероника Светославова, студент в Русенския университет. За съжаление е възпрепятствана. В категория стихотворение на френски език първо място Пламена Стоядинова, второ място Григор Горчев и трето място Викторио Венков. И последната категория, колеги, превод на стихотворение от френски на български език. Първо място Пламена Янкова, студент в Русенския университет, филиал Силистра. И второ място Вероника Светославова, студент в Русенския университет. Да поздравим всички участници. Благодарим на академик Белоев. Благодарим на всички, че споделихте нашия празник. Прекрасното ни събитие ще закрие отново с изпълнение на класическа музика младата цигуларка Андрея Петкова от Сдружение Полифония, град Русе. Тя ще изпълни Апесионато от Йозеф Сук.